Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Любима българска актриса съм поканила тази вечер да ни разкаже историята си. Вижте коя е тя. Видяхме я за първи път в една от главните роли на култовия филм «Маргарит и Маргарита». Почти 30 години вече е на сцената на малък градски театър зад канала. Много филми, много награди, много роли и много обич от приятели и зрители е събрала във времето. На вашето внимание, актрисата Ирини Жамбонас. Ти си човек, който сте много настрани от медийните изяви. Това е заради желанието ти да те виждат хората единствено и само в работата ти ли? Да, и това е основно, да, и другото, което е, че не смятам, че съм безкрайно интересна да се появявам навсякъде и не мисля, че имам кой знае какво да кажа. А и освен това, самото такова присъствие ме притеснява. Не се чувствам комфортно. Така бих се чувствала, ако седнем някъде на кафене и да си говорим, ще ми е много приятно да сме аз и ти. Аз си спомням първото ни кафе. Ние сме имали такова, когато кандидатствахме в ВИТИС. Тогава ти влезе, аз не успях. Даваш ли си по някой път сметка, бе, що отидох там, как отидох, трябваше ли да отида, т.е. правилен ли е пътя, който избрах, а можех нещо друго да направя? Единствените мигове, в които може би се връщам, но не към тези години, а към това има ли смисъл да продължавам или няма смисъл, е в миговете, в които съм се чувствала разочарован от някакви неща, които са ми се случвали и съм смятала, че може би трябва с нещо друго да се захвана. Такива имала ли си такива мигове? Разбира се, не мога да повярвам. Не, смятам, че всеки актьор има. Когато се проваляш, се проваляш. Някакси не е нужно да си критичен, за да видиш. И тогава, разбира се, като всеки един нормален човек, в такъв момент си казваш, мисли за нещо друго, защото цъка. А коя ти е сламката, за която се хващаш да не го направиш? Ами те са били различни сламки, не знам. Сигурно съм срещала някой човек в точно в този момент, който не е битвен, сигурно не е бил случайно. Някаква среща, някакви думи. Някакво предложение за работа, подкрепа на близък човек, на приятел, най-вече. Те са много важни за мен. И така, съвсем по друг начин те повдигат. Ти имаш, знам поне за две, железни приятелства. Да ти ги покажа ли? Добре. Да. Покажи ми. Показвам ти ги. С Ирини ме запозна Саня Армутлиева. Няколко дена след това аз ходих пеша и минах през Витушка. Видях една група хора, която са се събрали и разпознах между тях Ирини, която беше седнала на тротуара. Веднага отидох да й се обадя. Видях, че тя се смути, че някакси се почувства неловко. После разбрах, че всъщност тя по това време е снимала филм «Маргарита и Маргарита». И това много е притеснило, че някой е видял. Като ходихме по-късно на море, те ни приеха във ВИТИС, бяхме заедно. И не искахме някакси хората, с които се запознаваме, да разбират, че сме студенти във ВИТИС, защото по някакъв начин наистина това им променяше отношението. Гледаха по-различен начин на нас. Наистина всичко, което ми се е случвало с нея и изобщо цялото ни приятелство, това са едни много... много лични неща, много смешни, много съкровени. Да, имало е много големи обрати в живота ни. Аз се радвам, че те са случили, са били с нея, че това да се срещнем някога наистина е било важно. Просто Ирини е безкрайно откровен и много честен човек. Да, тя може да дигне скандал, тя може да се извини, тя може да бъде много пряма, също така е страшно чувствителна. Тя е на голяма душа и
Много я обичам. И аз, Бубе. Едно приятелство, за да е добро, то неминуемо преминава през страшно много етапи. В тези млади години някак си наистина е имало много такива моменти, в които си казваш, много по, когато си млад, много по-трудно прощаваш. Когато си млад, си много по-краен. Принципно, това е характерно за младостта. Но някак и двете сме се умявали да си подаваме ръка и да продължаваме. И от един момент нататък въобще това не стоеше. Още повече, че на всичкото отгоре, освен че сме толкова близки, тя е и моя кръстница. И така нещата съвсем се задълбочиха. Аз наистина съм така облагодетелствана в това отношение, защото имам прекрасни приятели. И не малко. И приятелството с Бубето Янева води малко след това едно друго. Слава на Бога, тя беше страшно близка, най-близка с Кристина Янева като приятелки и с Лиза, но Кристина Янева ме запозна с нея. И така един ден на спирката на девятката срещу Витис, тя ми каза здравей. И минаха 5-6 девятки и ние започнахме да си говорим. И така до ден днешен. Тя е вдъхновение. Иринка е плам, жар, жарава, птица, феникс, чайка, пеперуда, риба, лъв, тигър, куче, вярно. Когато падам, тя пада с мен и ме издърпва. Когато се въздигам, лети заедно с мен и това го прави и с семейството си, с любимия си, с всички ние, които сме в нейния тесен кръг. Благодарна съм на Бубата, че ме запозна с нея и че пътя ни продължава толкова смислен и силен. Когато сме в ресторант или тече някакъв разговор или гледаме филм, разбираме, че нещата на нея ни допадат, когато чуем всички този звук. Тогава знаем, че историята ще продължи по друг начин. Светло същество. Красива жена. Голям приятел. Богатство на сцената, на екрана. Факт, това е Ирини. Искам, това е клуба, винаги да си до мен, до нас и ние да сме с теб. Много те обичам. И нали никога няма да забравиш какво си ми обещал или не. Всяко е удобно. Само пред няколко хиляди зрители да кажеш какво си обещала. Не. Става ли? Не, много ли е деликатно? Много е. Абсурд. Няма как да... Добре, кажи кога. Това само аз ще го знам. Кога ще го изпълниш? Ще го изпълня. Тя само... Не знам, само да каже А и аз ще кажа Б. Нима и какво си пожелаваш, Анастасия? Да. И двете с Бубето те свързват, пък и всички ние тогава, когато кандидатствахме във Витис и те гледахме така с това, че тъкмо се беше появил филма Маргарита и Маргарита. Как те намери Николай Волев? Филип Трифонов всъщност беше човек, който е виновен за това, Николай Волев да ме намери. Това е разказ на Фипо Трифонов. Той каза, че нещо са били някакъв купон, говорили си и Волев му казал, абе, тук правя кастинг за момиче за някакъв филм, обаче тук не знам колко хиляди да. И никой не прави, харесва, никой, да, какво да прави. Фипо естествено с абсолютно така, без... Той е категоричен също във всякакви негови деяния. Казвам и аз имам човек. Имам. Аз по това време вече съм в студентския дом с него. Правим представление... А ти си ученичка, нали? Аз съм ученичка, да. И правим предложение на Чехов. И така, Волев отива, гледа го и почна да ме вика на пробни снимки. Така се случи всъщност. Имаш ли други момичета, с които така да... И накрая да останеш ти, или не? Каза, не, това не е съм, тя. Аз не съм ти не знаела. Имало е със сигурност, да. Аз просто бях с... сама. И ме въртяха на шиш.
Но мен беше приятно тогава, въобще не разбирах за какво става дума. Тоест приятно, бях щастлива, защото за първи път видях Христо Шопов. Точно по това време вървеше вчера. И след месеци, защото то не се разбра веднага, месеци след това, така, той пак ме извика, пак някакви проби. И накрая се случи. Аз нито съм искала да стана актриса, това не ме е занимавало. На мен ми беше по-важно, когато се срещнахме тогава с Волев и той разказа, че ще прави филм за ученици. И аз казах, че до сега общо взето не са ми харесвали тези филми за ученици и нещата се представят съвсем друга светлина. За мен беше важно това, което правим да е вярно. Да съм сигурна, че това, което да е реално. Да е реално. Да. Ако не беше Маргарита и Маргарита, ти нямаше да кандидатстваш в Витис. Това ли искаш да ми кажеш? Каква искаш да станеш? Не знам. Тогава просто още не беше. Със сигурност, след като съм с ФИП и след като почнахме да правиме и да се. Аз съм искала и това ме е привличало. Но още не беше се оформило. Човека, който е виновен за това, аз наистина кандидатствам в Витис, е Лиза Шопов. Ако не беше, аз нямаше да кандидатствам. Лиза? Лиза Шопова, да. Вие отпред това ли се познавахте? Точно след всъщност Лиза е сестрата на Христо, да. Шопов и вероятно около него сте се запознали. Лиза, може би? Не. Мисля, ние се запознахме, за първи път се видяхме на неговата сватба, но нашата среща е случайна на улицата. Сега, аз много съжалявам, че за първи път тук в това студио ще говорим за този човек в минало време. Обаче, ти влезе в класа на Сейкова, Надежда Сейкова, завърши в класа на Здравко Митков, но наричаш него учител в тая работа. Да. За нашия занаят. Така е. Ами, той е моя учител. И винаги ще бъде моя учител. Аз го срещнах, когато бях на 15 години. И пак случайно, нищо случайно, разбира се. Но този човек е бил до мен от тази възраст. И той е свидетел на такива невероятни метаморфози, които са се случили с мен. Винаги е бил до мен. Той е бил приятел, бил е баща, бил е брат, бил е режисьор, бил е актьор до мен, бил е всичко. Отношението му, начина по който той ми разкриваше какво е театър, без аз още да разбирам. Постфактум вече си дадах сметка, че това е човек, който е дал и страшно много ме определил като какво и на къде да вървя. Ужас, как говоря за него, Фипо. Най-важното нещо, което Фипо правеше е да успяваше всяка една ситуация да я улекоти. Без значение каква е тегава, драматична, всичко. Той намираше абсолютно всяка една ситуация чувството за хумор в нея и всеки ден променяше нещо. Всеки божи ден, в смисъл, когато имахме това представление, ние го играхме страшно много, обиколихме цяла България тогава, извън България излизахме. И аз не знаех, взимахме с ученическата престилка от училище, качахме се на самолета и той ми казваше така, сега. Аз ще седнеш до мен, да. Искаш ли днеска тази първата част, аз тогава не знаех, че това се нарича задача. Въобще не ми беше ясно. Как? Да, задача. Не, но това на мен не ми е ясно. За мен беше просто приключение. Той казваше, сега първата част да го направиш като такава много досадна учителка, втората част като Еди какво си, трябва че така. И така всеки ден, всяка вечер, ние променяхме нещата. И аз разбрах, и аз си казах, ами Боже ми, така се прави, това е правилното. Кога беше последната ви среща? По телефона. Не се видяхме, трябваше да се видим. На първата вечер, на втората вечер, така нещо се случи, той не можа да дойде. Телефона беше нашата среща. За мен е нереално. Някакси такъв човек, той
имам чувство, че от някъде ще се появи. Нереално ми е да го няма. Не е така, да. Изпратих го с всички останали, но някак си... имам чувство, че ми е направил някаква смешка и ще се появи от някъде и ще ми каже, бе, аз ти казах, всичко е лъжа измама. Със сигурност сте чул, когато му посвети Икара. Икара, който взе тази година, ти го посвети на него. Да, така е. За кой се бои от Вирджиния Улф, да, представление? Искам да посвета тази награда на мой учител, който отлетя преди няколко месеца. Филип Трифонов. Филипо, благодаря ти. И това най-малкото, което мога да направя. Важното е да е в сърцето ми и да мога да си спомням непрекъснато и така да ми ето тук, когато някъде нещо тръгна да кривам, да се сещам за нещата, които той правеше, защото той го правеше в действие. Той не говореше. Просто го правеше. Сега, Ирини, за това представление и с твоята роля прочетох една критика. Само ще я цитирам за секунди. Ирини Жамбонас се развихра в ролята на Марта. Тя й дава възможност да разгърне почти до предел спектъра на актьорските си бои. Жамбонас бива властна и уязвима, крещяща и шептяща, истерична и овладяна, нараняваща и уязвявана, отблъскваща и трогваща. Всякаква. Може ли изобщо да се каже за един актьор, че има предел? Ми не може, разбира се. Не може. Предела си слага самия актьор. Как да кажа... ти си слагаш границата. Никой друг не може да ти сложи границата. Ти решаваш къде е, ти решаваш докъде е. И в зависимост от това какво правиш, ти трябва да имаш и този контрол. Не би трябвало да има граница. Това му е най-хубавото на тази професия, разбира се. И това, че продължаваш и продължаваш и продължаваш и продължаваш, дори да си на 100 години. Дори да си на 100 години. Да. Има ли среща в театъра, пък и в киното, защо не? С която се разминаваш до момента, а много искаш да ти се случи. Да. С кого? С Светлана Янчева. Защо не очакваше да кажа режисьор, бете? Нали? Не съм очаквала да кажеш режисьор. Защо? Абсолютно е има, нормално. Има, да. Така, разминаваме се с нея непрекъснато. Не можем да се учим някъде. Така се случва и много искам да сме заедно някъде на сцена или в някакъв филм. Ей, така, просто да си поработим заедно. Колко години вече си в театър зад канала? Много. 30? Нещо такова. Поемо е... хубавото на този театър. Кое му е различното? Театър е едно красиво пространство. Театър не е сградата. Театър е хората. Те определят това пространство. Те го напълват със смисъл, с дух, с вдъхновение. Хората. Имала съм мигове, когато съм се напускала, за да проверя себе си и пак съм се връщала, което е страхотно. Но хората, едно място, без значение къде се намираш, става свято заради това, че то вече е напълнено с мислите, с действията, с... проявленията на едни много интересни личности. Те от всякъде дишат и ти помагат. Кое ти доставя по-голямо удоволствие след представлението хората да излязат развеселени, в хубаво настроени или замислени? Важното е на тези хора да им се е случило нещо. Ако те са приели тази ситуация като и тя ги е ударила в... така, те са се разсмяли. Страхотно. Ако някой се е разчувствал, пак прекрасно. Няма значение как реагираш. Ние сме различни хора. Едни представления ни харесват на мен, на теб не, вълнуват, както това е с филмите. Всичко е много субективно. Важното е да го е изпитал.
да... Да му е минала през душата. Да му е минал, да си го задържал, да не си е погледнал часовник. Голата истина. За група. За група Жигули. Кажи бе, Викторе, защо го направи този филм и защо взе Ирини да играе в този последен шедьовър на българското киноизкуство? Много е интересно с нея, защото когато тръгваме към някаква задача, тя сякаш винаги подхожда с едно такова съмнение, с едно недоверие, с една такава неувереност, която на пръв поглед изглежда малко плашеща. Но след това виждаш как тя успява да събере, да се концентрира и някак си да достигне, да извади от себе си онзи максимум, който наистина само много талантливите хора са способни да дадат. Много ситуации сме имали с нея, в които са били повод и за забавление, и за напрежение. Сещам се за ситуацията, която трябваше да решиме в голата. Истина група Жигули, как тя да се появи. Тя много добре си спомня за всичките там напрежения, удумвания, въпросната перука, времето, което нямахме, светлината, която падаше. Аз мисля, че в крайна сметка това, тази сцена пред операта на непокорната Соня, в крайна сметка се получи изключително добре. А иначе за някаква забавна ситуация, ние имаме една ситуация в екипа, която много се смееме, и това беше когато снимахме част от репетициите на група Жигули. И по сценарии трябваше да... Така в сценария пише, че Фори и другите се карат много жестоко. В един момент Соня се приближава до микрофона и взима горно до, така пише в сценарий. Правиме репетиция, лека по лека, и в един момент идва до този момент, в който Соня се изправя, Ирини се изправя на микрофона и се чува едно категорично ре с един такъв дълбок глас. И всички застинаха. И погледнахме. И тя видя тази наша реакция и изстреля забележителното: абе, как моля ви се, аз ще пея горно до, бе? Няма да пея до, ще пея ре. И тогава просто всички избухнаха в смях. Това също е от тези неща, които тя някакси непокорно се опитва да бъде не това, което всички очакват. Благодаря ти, Ирини. И аз, Вики. И защо трябва да го гледат хората този филм? Защото ще се почувстват много добре. Това не е малко. Ще им бъде приятно, ще забавляват. Това е така. Това са едни три неща, които, ако успееш да направиш, голяма работа. Аз не съм по рекламите. Не мога да... така. Но смятам, че наистина най-важното е, че и това, което чувам от приятели, които гледат, познати, непознати и така нататък, че основно хората, които излизат от този филм, казват: ами много ми беше приятно. Хубаво. Имах нужда от това. По-голяма реклама от това няма. Аз нямам друго какво да кажа. В крайна сметка аз участвам вътре и не ме бива. А във филма участва и Митко Рачков. И знаеш ли за кой филм се сега? Да. За Суфле да море. Няколко изречения за Пламен Панев и Илията Симеонов. Памет за тези наши колеги, които си отидоха без време, и двамата. Единият беше режисьор, другият беше сценарист на филма. Така е. Много сладка история беше. Сладка история, много приятна, и беше с много, как да кажа, заснесен един дъх, без никакво... Нямаш никакво притеснение, никакво напрежение. Пламен Панев, светла му памет, каза вещата, каквато няма да го забравя, като почнем да снимаме и да работим заедно. И той каза: абе, Ирини, всички ме бяха наплашили с теб. И аз викам: защо, бе, папка? Ами, бат Палю всъщност. Бат Палю, да. Защото си чепата. За така. Не дей, мала и с нея, така, в крайна сметка, добре, трудно ли ти беше? Не.
Нещо случи ли се? Не. Болеше ли те? Не. Тогава, моля ти се, кажи на тези хора да внимават какво говорят, защото това не е вярно. Така да е. Аз съм да... никога не съм имала проблеми с хора, с които мислим в една посока. Как да кажа? Една кръвна група с хора, които имат нормално его, които нямат проблем с егото. Смятам, че човек винаги трябва да се съмнява в себе си и когато тръгнеш да правиш едно нещо, е нормално да кажеш какво мислиш, защо го мислиш, може да нещо не е както трябва, трябва да се промени. Хората трябва да търпят критика. Голяма част от хората, които се занимават с тази професия, трудно преглъщат това и затова и не харесват такива хора като мен, които... са нормални. Еми да, това е нормално. Така е, това е нормално. Да. Работих страхотно с него и с Илята. Дай Боже, как да кажа, тези филми, които ги има, как да си спомним, освен когато човек се опитва по някакъв, така, българска национална телевизия да ги върне, за да може тези хора... Софледа така... море го пускаме. Между тук, през известен период от време ми е направо впечатление, че го пуска БНТ. Също знаеш ли къде много ми хареса ролята ти? Пак имаше нещо различно от това, в което до сега те бях гледала. Филма Ирина. Да. Филма Ирина... там си една така дама, айде, не знам да кажа ли думата нещо, като така снопка малко, която... така, но темата пък във филма за сурогатното майчинство е много важна. То в България все още не е разрешено законно. Беше ли добра провокация към тебе този филм? О, разбира се. Разбира се, че беше... Беше изключително приятно да работя с Надето Косева на нея. Това и беше първи филм и така, тя като едно дете подхождаше към всички някакси, не толкова като режисьор, беше много мила и много внимателна, интересна работа. Млади хора снимаха, всичките, почти цели екип беше млади хора. Марти Апостола, с която така някакси там се отключи една връзка страхотна между нас след този филм. Много беше любопитно, много беше приятно. Има ли нещо, което репетираш в момента и което те занимава, така ти занимава съществото и мисленето? Ами, да. Има, просто не мога да кажа точно за коя пиеса става дума. Добре. Знам, че е на Галсаран пиесата. Днес почваме репетиции всъщност с Явор Гърдев. Жорди Галсаран. Да. Да. С Явор Гърдев. Не знам. Да. Много интересно ще е. Разбира се. Много интересно. Много съм щастлива за тази среща. Добре. Да. Благодаря ти още веднъж, Ирини. Yes. Това беше всичко в днешното издание на Извън играта. Имайте хубава седмица. Ще се видим следващата събота. Сега останете с БНТ на 60 и Драго Драганов, разбира се.